Това е Варна, най-големият град на българското Черноморие, разположил се по протежението на Варненския залив между Нос Константин и Нос Иладжик. На запад заливът е свързан чрез изкуствен канал с две лиманни езера – Варненското и Белославското, образувайки така наречения Варненско-Белославски езерен комплекс. Ще го наричаме за краткост Варненското езеро, макар че Белослав също може да има претенции за името. Някога уникално място за живеене, после пример за най-лошия вид индустриализация, днес езерното крайбрежие търси истинското си лице между белезите от безогледна експлоатация. В зората на човешката цивилизация хората обожествявали езерата, защото им изглеждали като огледала на небето. Варненското езеро не било изключение. В продължение на хилядолетия то предоставяло изобилна храна и ресурси за спокоен живот. Но дошло време, когато на хората това вече не им стигало. И от божествено езерото се превърнало в огледало на стремежа за повече притежания и бързи блага. Бреговете на днешния езерен комплекс са били заселени още 5000 години преди Христа. Точно тези селища са били център на така наречената култура Варна. Цивилизацията дала на света най-старото обработено злато. Тя се е развивала по подобие на Египет и Месопотамия край сладководни басейни, които заливали земеделските площи по време на пролетното пълноводие и оставяли след себе си плодородна тиня. Варненските езера обаче имали още едно предимство – близостта до морето. Тя позволявала по воден път тук да достигат стоки и суровини, които трудно биха били пренесени отдалеч по суша. Това със сигурност може да го кажем минимум за късно каменомедната епоха, тъй като имаме сведения за доставки на мед, на най-различни редки суровини от Южна България, от бреговете на Егейско море, които тук не се срещат. Пренасянето, особено на медна руда, на медни суровини, пеша с сухопътен път е много трудоемко. Много по-лесно е това да става по воден път и предполагаме, че това е основната причина тези селища да бъдат обитавани по този начин. До ден днешен по бреговете и във водите на езерния комплекс има богат материал за археологически проучвания. Много интересна ситуацията специално между Езерово и Страшимирово, където долу имаме конгломерация от земеделци, голямо струпване на земеделско население, а горе в високото, там където започват вече пасищните райони, пък имаме надгробни могили на това номадско население. Очевидно те са били в една симбиоза помежду си, не са воювали, а са водили един съвместен живот, в който взаимно са си били полезни. Такава ситуация е много интересна, тъй като допреди 20 на години се приемаше, че тези две различни групи са в перманентен конфликт помежду си и би трябвало да воюват. Не, ситуацията при нас около Варна показва, че това нещо не е точно така. Селищата край езерните брегове запазвали сравнително непроменен начин на живот почти до края на 19 век. Рибарски малки общности, препитание предимно от природните дадености. Докато не дошло време в отново появилата се на световната карта българска държава да навлезе новата индустриална епоха, с надеждата да догони европейското развитие след вековния застой в Османската империя. Заедно с новия век дошла и идеята да се разшири пристанището на запад, като изкуствен канал свърже морето с езерото. Век по-късно, чак до наши дни, Варненското пристанище продължава да се разраства, усвоявайки територии от крайбрежието и езерото. С развитието на индустрията се дават повече работни места, има по-добри възможности за препитание, но за жалост пък едното е за сметка на другото, от това страда природата. След самото прокопаване и свързването на Белославското езеро с Черно море, оттам изчезват сладководните раци.
още на втората, третата година. В момента рибарите се оплакват, че хамсията е изчезнала, която се е срещала, сафрит също е имал, който в момента го няма. По ирония на съдбата, днес знаем за живота по езерните брегове в миналото благодарение на индустриализацията. Първите находки от древните селища започват да излизат при прокопаването на първия канал Море-езеро. Те са подробно описани, но за съжаление не са оцелели. Днес можем само да гадаем дали не сме пропуснали възможността да развиваме културен туризъм още преди 120 години. Какъв е бил алтернативният вариант? Ами вижте, идеята Варна да бъде морска столица се свърза точно с това. Ние тук да имаме богата природа, която да се комбинира с морето. Като се направи 2-3 санаториума, всичко можеше да бъде много по-лесно, без да навлиза самата индустрия. Естествено, като морски град, въпреки че в момента, имайки в предвид колко развиваме корабостроителството и самия морски и речен транспорт, дори можеше да се избегне това. Тук да се заложи, примерно, да бъде както е Монте Карло, с което е сравнявана Варна преди 100 години. Вместо луксозни яхти, като в Монте Карло обаче, търговските кораби нагазват все по-надълбоко през следващите десетилетия във Варненския залив и в езерото. Плодородните наноси и лечебната кал на лимана остават в миналото. За известно време идилията се запазва във второто езеро, тогава известно като Гебеджанско, по старото име на град Белослав. Тогава все още е сладководно и е популярно място за отдих и разходки сред младите. Отиваме на канала, защото рибата, брега е плосък, като бръкнеш в дупката или риба и рак, все нещо ще намериш. Влезеш в езеро, се къпиш, ще удари нещо по крака. Много риба, много раси. Това беше направо езеро прекрасно. Но сега като прекопава канала, като влезе морската вода, всичко това изчезна вече. Няма как. Естествено, гебеджанските раци и идиличният живот край езерото били незначителни жертви за устрема към голямата индустриализация, особено в годините на социализма. Лошото обаче все още предстояло. За по-добро или за по-лошо, вижте, помня времето, когато девненските заводи работеха, когато водите бяха с различни цветове, когато всичко се изхвърляше вътре в езерото, и сега се вижда как, благодарение на това, че има по-строги норми, по-малко промишленост, може би, поне видимо, сега може би така водния комплекс изглежда по-добре. Но това, което се забелязва, ако тръгнете по брега, е отчаяващото замърсяване с битови отпадъци. Пластмасови, бутилки, метални кенчета, всичко каквото се сетите. Специалистите са установили, че 21 век не е донесъл кой знае колко надежда на езерото и обитателите му. За последните 2 десетилетия на тях им се налага да се борят с последиците от изливи на промишлени и битови води, от презастрояване и десетки микросметища. Изключително много от категория пластмаса, общо казано, като също така даже мога да кажа, че имаме увеличаване на тези отпадъци, които наблюдавахме по различните пунктове на нашия мониторинг. Имахме, примерно, в предходните години места, в които не сме регистрирали никакви отпадъци, докато сега, напротив, точно обратното, имаме увеличаване. Но това много често може да се дължи и на самите течения, тъй като повечето пластмаси се носят дали по течението, дали
на повърхността на морето или с теченията се отлагат някъде по дъното. Нали, много зависи от това нещо. Като всъщност по един проект само да спомена, че най-интересното, че вече са на близо 2000 метра дълбочина са достигнали тези пластмаси, трубички. Има регистрирани с видеокамери на археологически обекти, на потопени кораби. Вече така доста с отпадъци накичени. Задръстваме. Получава се, че тъй като вие сами казахте, че Черно море е затворено, то няма такъв голям отток на вода и всичко се струпва като в едно кошче за отпадъци. Това е изключително важно, както за езерото, така и за обитателите по бреговете му. Например, за живеещите там 2020 вида птици, 79 от които са включени в Червената книга на България. Те се хранят с различни водни организми и ракообразни, чието количество е зависимо от качеството на водата. Затова чистотата на морските и на езерните води е ключова за оцеляването им. Но има и друг проблем. Урбанизацията на краяезерните територии води до изчезването на тръстиковите масиви. Усиленото разрастване на пристанищата на практика ги унищожава и прогонва обитавалите ги птици. Намаляването на птиците е индикатор, то показва влошаването на средата. На практика намаляването на биологичното разнообразие то е фундаментален проблем и то няма съвсем пряко и директно отношение, нали, към човешкото здраве, да речем, или начинът, по който се чувства човек. Но показва, че средата за живот се влошава и колкото е по-малко биологичното разнообразие, толкова по-лоша е средата и това влияе индиректно на човека посредством други фактори. Къде е решението? Според Ивайло, опазването на воден басейн, разположен на територията на няколко общини, не бива да бъде грижа само на местните общности. Необходима е целенасочена държавна политика. Досегашните опити за баланс между екологични изисквания и икономически намерения винаги са водили до краткосрочни и компромисни решения. А опазването на Варненското езеро е огледало не само на екологичното състояние на региона, в него е отразено и състоянието на цялото общество. Но доколко това общество, сравнително скоро открило удобството на вещите за еднократна употреба, например, е склонно да си наложи ограничения в името на едно по-чисто и по-екологично бъдеще. Едни от нещата, които се отказа, когато бях в чужбина, е малките пластмасови бутилки, които влизат в джоба. Повече от 20 години съм с манерки, не хвърлям пластмасови боклуци, рециклирам доколкото мога. Състоянието на морето, това, което виждаме, е ужасно, защото го помня през моето детство. Аз съм морски човек, Албена, Балчик, Варна, Бургас, къде не съм живял на море и в чужбина и виждам пагубното влияние на човешката небрежност до какво води. Повечето пластмаса в крайна сметка се оказва в морето най-накрая. Знаем в Тихия океан огромната площ с пластмаси, боклуци, с площ 3 Франции. Така че съм готов да се откажа от найлонови турбички, пластмаси, кутийки. Но докато не се появят такива суперите от картон, който не пропуска, да речем, готвено ядене, няма как да стане. Когато умре морето, умираме и ние. Това, ако не ви е ясно, да ви стане. Така че то е жизнено важно за нас, особено нашето нежно малко морско море. Пазете го, обичайте го и го чистете. Всеки има полезен ход, всеки има и избор, но хората им е по-лесно да не правят избор, защото е по-лесно. Понякога решенията в полза на едно по-чисто бъдеще може да изглеждат екстремни, като земеделие, например, основано на необработване на почвата, която, оказва се, може да страда и от най-екологичното наторяване. Културата пуска определени корени, но не успява да усвои 100% от торовете. И съответно част от торовете, които не успяват да бъдат усвоени, те са водоразтворими и когато падне дъжд, те се разтварят във водата и подпочвено отиват в водните басейни и оттам и в моретата. Нали?
в морето. Каква е алтернативата? Алтернативата е да се възстанови почвата и плодородието с покривни култури, междинни, сидерати и така нататък, да не се обработва почвата, защото обработването много изтощава почвата. И съответно, когато ние започнем да си възстановяваме почвата, самата нужда от орение ще ни намалее и пръскане с препарати. И това става всъщност и доста бързо. Имаме доста колеги, които след 2-3 години вече започват да намаляват с 20-30% торовете и пръсканията. Нали, след още 5-6 години вече до 50-60-70% намаляват. Постепенно ще намалеят и до 100%, но за да стане това, ние трябва да разберем как да възстановим почвата и нейното плодородие. Това е ключовото. Плавен процес ли е осъзнаването на необходимостта? Може да бъде много бърз, стига да има информация човек. И ние за това написахме книга, направихме сайт, No-Till България, групи, правим No-Till България, които No-Till означава да не се обработва. Безорно земеделие, което не обработвайки почвата, тя се възстановява. Знаете ли, тя самата природа има уникалното свойство, че много бързо може тя не се пречиства, просто затрупва старите белези. Както на времето е затрупала въглешните пластове и така може би, ако я оставим много бързо, значи в момента може да видим водата колко е бистра, обаче долу не пипайте дъното. И учените вярват в неведнъж споменатите суперсили на природата. Имаме и сравнително скорошно доказателство. След случая с ктерофората Немиопсис лейди, задморско мекотело нашественик в Черно море, което сериозно застрашило изхранването на повечето стопански видове местни риби през 80-те години на миналия век. И докато учените се чудели как да открият враг на врага, той сам се появил. Наистина установяват наличие в Черно море в средата на 90-те години. За първи път пред българския бряг професор Консулов и доцент Камбурска откриват бероевата вид ктенофора, който се храни с Немиопсис лейди. Естествено не веднага, но с годините успява да се наблюдава контрола на този втория вид към първия и влиянието на Немиопсис лейди вече не е това, което през 80-те години. Но ако екосистемата се е справила с биологичната заплаха и планетата може да затрупа наслоените отровни пластове, все още е неизвестно какво е дълготрайното въздействие на изкуствените замърсители върху човешкия организъм. Самата пластмаса не влияе до някаква така грандиозно, значимо опасна степен на човешкото тяло, колкото по-скоро тези добавки към пластмасите. Те са по-опасните на този етап, поне доколкото има проучвания на този етап до момента. Общо наистина има изключително малко проучвания в Черно море, като даже повечето от тях са или от турски научни екипи, или от румънски. В България сега тепърва забелязвам някакъв ренесанс, бум на млади учени, които се надявам даже да се кооперираме скоро с някои от тях. Критично важно е пластмасите с такива вредни добавки да не стигат до водите. За сега има само един начин – разделно събиране и рециклиране. Тази дума звучеше доста екзотично, поне в малките населени места, съвсем доскоро. Днес ускорено става част от всекидневието на все повече хора, поне що се отнася до най-младите. На Световния ден на рециклирането, например, гостувахме на четвъртокласниците от Белослав. Децата изрязваха, лепиха, рисуваха и създаваха от отпадъчни материали, както се казва, красота с кауза. И дори сред играта осъзнаваха важността на това, което правят. Учителките им споделиха, че много семейства в града са преминали към разделно събиране, именно под влияние на децата. Дори има откъде да почерпят още идеи. В завод Екоинвест е инсталирана апаратура, която стапя, преработва и формирова отпадъчната пластмаса в полезни и забавни изделия. С малко повече търпение, например, можеш да си направиш гребенче от бутилки за почистващи препарати. Ето една идея за иначе трудно увличащите се от каузи тинейджери да се включат в борбата за намаляването на пластмасовите турбички. Същите онези, които вече са на 2000 метра под водата, и ако продължават да бъдат такава част от живота ни, може да превземат не само улиците, но и океана. Решението е просто. Трубичка от плат за многократна употреба.
Най-добрият начин да видиш истински езерото и бреговете му е от борда на плавателен съд. Ние го направихме от борда на Бела, корабчето, което превозва пътниците в дните, в които белославският ферибот е в ремонт. Лумналата зеленина под яркото слънце крива всяка следа от замърсяване, а с навлизането навътре в канала се редят такива красоти, че отново си спомнихме за това, което ни разказаха семейство Миронски. Започнаха да се строят заводите в Девня. Започна да се замърсява водата и въздуха. Същевременно и въздуха. Много често сутрин, когато станахме, особено есенните дни, не можеш да определиш на хлор, мириш, не можеш да излезеш навън. И масово, и да не масово, повечето хора казваха, тук езерото не можеше да стане като Венеция. Да се направиха наоколо почивни станции, да корабчета да минават, лодки да минават, щеше да бъде много красиво. Преди да се построят химическите заводи, езерото ни беше прекрасно. Имахме пясъчна ивица, където да плажуваме. Водата беше чиста. Фактът, че цяло едно поколение няма спомен за химическите заводи в Девня, е доказателство, че градът бавно, но сигурно се разделя с имиджа на химически замърсител. Причините са до някъде обективни, но не е малък и делът на хората от района, които са решени да върнат на долината престижа на добро място за живеене. Разбира се, че този район е бил населяван и обживяван и по времето на траките, и в елинизма, и най-същественото, което се е запазило в нашия район, това е свързано с историята на Римската империя, с римския и ранновизантийски град Марцианопол. И всичко това, повтарям, е свързано с водата, с наличието на вода. Това е било достатъчна причина на всички тези народи, които са населявали и езерата, районите около езерата, и град Марцианопол. Това е било достатъчна причина за тях да се заселят тук и да битуват и да оставят своето наследство, на което сега в момента се радваме. В Девня това наследство наистина е навсякъде. Освен прекрасните мозайки в музея, находки, особено от римската епоха, изникват буквално при всяка копка на археолозите. Едно от последните попадения е и добър пример. Археологически обект се е оказал точно под микросметище. Така научната находка постигнала и прагматичния ефект от разчистването, а общината и археолозите еднакво се гордеят с резултата. Изобщо, Девня и цялата долина вече не диша зловонна мъгла, а история. И едно от големите надежди за региона е той да заеме полагащото му се място в туристическите карти. Започнахме нашето почти едногодишно пътуване през историята и днешния ден на Варненско-Белославския езерен комплекс с лек скептицизъм, с спомена за спукана колекторна тръба, с представата за мъртва вода и разруха. Намерихме много красота и тържествуваща над разрухата зеленина, може би защото 2 години пандемия ограничиха унищожителната човешка дейност или пък природата наистина затрупва раните от миналото. Разрушаването на една екосистема обаче може да стане за дни. Възстановяването е бавно и трудно. А според някои теории процесите вече са необратими. Ние решаваме да останем предпазливи оптимисти. Напоследък състоянието на водите поне не се влошава и екологичната смърт на езерото за сега се отлага. Хората, които приемат спасяването му за своя кауза, стават все повече, а най-много са тези, които истински обичат тези места и искат за себе си и за децата си по-добър живот. Какво ще виждаме утре, взирайки се в езерните води, зависи от тях и от нас. Дали ще успеем да върнем блясъка на огледалото, бъдещето ще покаже.